Деможътва в землището на село Добрич, област Хасково. В полетата, обработвани от СКС Добрич, с председател Атанас Георгиев. От доста години тук са почитатели на селекцията и растителната защита на Синджента. Миналата есен тук са засяти 4 техни сорта пшеница и 2 хибрида ечемик по новата технология Хайвидо. Председателят споделя защо Синджента е изборът на сдружението и какви резултати са получили тази година. Казвам се Атанас Георгиев, председател съм на Свободно кооперативно сдружение Добрич от село Добрич. Днес бяхме свидетели на демонстрационна жатва на опити на сортове пшеница Синджента и хибриди ечемик също на Синджента. С продукти на фирма Синджента работя от може би над 15 години, още от старите сортове, слънчогледи, конвенционални, техни продукти за растителна защита. Така че неотлъчно аз съм председател от 2000-та година, от самото начало съм почнал да работя с продукти на Синджента, като в момента от 3 години насам всички продукти, които ползвам, като започнете от семената на рапица, слънчоглед, пшениците от 3 години насам и всичката растителна защита и листни торове са единствено продукти на Синджента. Резултатите, които получаваме през последните няколко години, ползвайки техни продукти, ме убедиха, че трябва да се насочим към една така голяма фирма, която предлага всички продукти, всички видове продукти на пазара, и за мен това е уникалното на Синджента, че предлага както семена, така и препарати и листни торове, докато останалите фирми, които са на българския пазар и на световния, са или химически компании, или семенарски компании. Така че това, което ме е убедило, че в Синджента се работи на принципа прилагане на технологиите с техните продукти за растителна защита върху техните семена и се търсят най-оптималните варианти на взаимодействие между химията и семепроизводство. Резултатите, които се получиха днес по демонстрационната жатва от 4 сорта пшеници на Синджента, средните добиви, които бяха получени, са от 740 кг до 875 и от двата хибрида ечемик, които имаше на опитното поле, резултатите са 894 кг от текно и 848 от жалон. Рапицата, която сме засяли при нас тази година, е единствено Колумб. Засяхме на по-малки площи, 500 декара. Средният добив, който получихме, е 335 кг от декар. Пшениците, всичката пшеница, която имаме засята, единствено сортовете на Синджента, Болоня, Илико, Индженио, Мойсън. Тук на опита имаше и заложен опит и от новия сорт Фаладо на Синджента. До момента сме приключили жатвата на 2 от сортовете на Синджента. Това е Илико, което като добивност даде 650 кг, и на Болонята още малко имаме да приключим жатвата при Болонята. Резултатите при нея са от 615 до 670 кг от отделните полета. Не сме жанали още Индженио и Мойсън, от които очакванията ни са за по-добри добиви. Посевите, според мен, достатъчно добре бяха опазени, понеже ние практикуваме една технология, която е задължителна при нас, независимо в кой период колко е нападението от болести. При нас първото третиране е с хербицидите, с артея, и задължително второ третиране максимум на 28-я ден след третирането с артея, или в фаза разтворен флагов лист използваме Амистар Екстра, който е втория фунгицид и дава също така и зеления ефект при пшеницата.
За разлика от други колеги, при които се наложи 3-4 пръскания с фунгициди, при нас тази технология с двата фунгицида беше успешна, като до самата жътва не сме прилагали трето фунгицидно третиране.